неделно интервју на порталот ЗУМК. Јас сум Насер Салмани, а во наредните минути ќе имате можност да следите разговор со господинот Димитар Ганев, директор на Институтот Тренд од Софија, со кого ќе разговараме за изборните резултати во Република Бугарија. Господин Ганев, благодарам што прифатите разговор за ЗУМК. Благодаря за поканата. Последниот пат кога се видовме во Софија, направивме анализа за какви резултати би можеле да произлезат од изборите. И од сегашна перспектива, дали ве изненадија изборните резултати? Няма никакво съмнение, че изненадата на изборите в България дойде от второто място на партията на шоумена Слави Трифонов. Нещо, което в социологическите проучвания по-скоро подредбата беше на първо място ГЕРБ, което се и реализира, на второ място БСП и на трето място Трифонов. Всъщност изненадата идва от там, че в последните няколко дни имаше силна мобилизация на младежки вод, на протестен наказателен вод, който успя да бъде акумулиран от Слави Трифонов. БСП, тъй като нейният електорат е преобладаващ от възрастни хора, част от тях не излязаха да гласуват поради притеснения, свързани с здравната ситуация около COVID-19. По този начин фактически социологическите проучвания бяха подценили 3-4% за Трифонов и бяха надценили 3-4% за БСП, което позволи и да се разминат двете формации в местата си. Дали Социалистичната партија на Бугарија реално е вистинскиот губитник на овие избори? Да. Няма съмнение, че истинският губещ на тези избори е Социалистическата партия, защото традиционно това е втората по големина партия в България, поне в последните 10 години. За последните 30 години след промените само един път, 2001 година, е била трета политическа сила БСП. Фактически в БСП в последната година и половина има много силни проблеми, много големи проблеми, свързани с вътрешни конфликти между ръководството и между вътрешно-партийната опозиция, които хабяха политическа енергия. Освен това, БСП се привижда като нещо ретроградно, нещо старо, не може да бъде възприето като легитимна, автентична алтернатива на управлението и наказателният протестния вод практически е заобиколи напълно. Тоест този наказателен протестен вод срещу правителството на Бойко Борисов беше напълно мобилизирано под знамената на партията на господин Трифонов и на Демократична България. Кој е според вас политичката иднина на господинот Борисов? Затоа што тој практично ги доби изборите, ама ќе биде во тешка ситуација да формира влада. Борисов няма да може да формира кабинет в рамките на това Народно събрание, но въпреки това той е първа политическа сила и има два варианта за развитие на ситуацията. Вариант номер едно е бързи предсрочни парламентарни избори. Тоест да не може да се формира правителство в рамките на това Народно събрание и да се отиде към служебен кабинет, назначен от президента Радев, който да подготви парламентарните избори, които да се проведат през средата на юли месец тази година. Това е единия вариант. Другия вариант е господин Трифонов и партията му Има такъв народ, около тях да се формира правителство, което ще е което ще е правителство фактически на сегашната опозиция. И ГЕРБ и Бойко Борисов да останат в опозиция. Но дори да се формира такова правителство, трябва да имаме предвид, че то няма да издържи доста дълго във времето. Вероятно ще има определена програма, ограничен мандат във времето, така че предсрочните парламентарни избори в България са неизбежни, просто не знаем точно кога ще се състоят.
това Народно събрание, което произведахме на изборите преди 10 дни, на 4 април, фактически няма политически потенциал да формира стабилно мнозинство. Зошто да објасниме за нашите гледачи, зошто Борисов и Трифунов не би можеле да формираат влада? Дури Борисов му понуди на Трифунов да формира влада и тој ќе поддржи со одреден број на пратеници да се формира таа влада. Прашањето ми е зошто не Трифунов со Борисов? Принципно партията на Борисов и партията на Трифунов имат мнозинство в Народното събрание. Но Трифунов още преди изборите, месеците преди изборите, много ясно заяви, че няма да прави коалиция с така наречените партии на статуквото. Имам предвид ГЕРБ, БСП и Движението за права и свободи. Освен това, Трифунов фактически успя да акумулира огромна част от протестния и наказателен вод в страната. И той сега, ако направи коалиция с ГЕРБ, това означава на практика политическо самоубийство за Трифунов. Защото хората, които са гласували за Трифунов, фактически са гласували срещу Борисов. И си представете следната ситуация. Той влиза в коалиция с Борисов, автоматично неговата обществена подкрепа се срива за месец-два и само след няколко месеца Борисов може да реши да направи нови предсрочни парламентарни избори, отново да ги спечели, само че този път Слави Трифунов ще бъде политически труп. Вие сметате дека ако во овој момент Трифунов коалицира со Борисов, практично Борисов ќе го надитри и практично ќе создаде предуслови да предизвика кога сака предвремени избори и да ги добие? Точно така, да. Точно така. Значи, предвремени парламентарни избори се неизбежни во Бугарија, според вас? Неизбежни, да. Въпросът е дали ще бъдат сега през юли, или ще бъдат примерно след 4, 6, 8 месеца, година, но просто това Народно събрание няма политическия потенциал да състави стабилен кабинет. Ако веќе тоа така, сакам еден ваш коментар. Како овој изборен резултат ќе влие на односите меѓу Бугарија и Северна Македонија? Вижте, сега трябва да имаме предвид следното. Каквато и конфигурация да се създаде, правителствена, в центъра на тази правителствена конфигурация вероятно ще бъде партията на Трифунов. Има такъв народ. И тя ще се ползва, и тази конфигурация ще се ползва с парламентарната подкрепа на БСП. Ако има ако има такова правителство въобще. Което какво означава? И Трифунов, и БСП са на позицията, която България до този момент отстояваше. Тоест няма разлика в позицията на Трифунов, БСП и ГЕРБ. Което означава, че в сегашното Народно събрание на практика има огромно мнозинство, което поддържа досегашната позиция на България спрямо Република Северна Македония. В този смисъл не би трябвало да очакваме някаква, кой знае каква разлика в позицията на България. Ако няма напредък в диалога между Република България и Република Северна Македония. Ако вече има напредък в този диалог и се затоплят отношенията, да, тогава може да има промяна. Но ако няма подобно затопляне, позицията и на Трифунов, и на Борисов, и на БСП е еднозначна. Дури има коментари дека Трифунов дури има поекстремни позиции кон Северна Македонија. Трифунов в своя, грубо казано, в своята риторика, в своя идеологически образ има силно застъпен патриотичен елемент. Националистически патриотичен елемент, който той винаги е поддържал като свой имидж още по времето, когато правеше и продължава да прави шоу. Господин Ганев, ти благодарам на овој разговор. Аз благодаря за поканата, за това, че
имах възможност да участвам. И винаги ще бъда на линия, щом имате някакви въпроси към мене. За мен е удоволствие. Благодарам, секој е добро. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со господинот Димитар Ганев, директор на Институтот Тренд од Софија, кој се занимава со политички и социолошки истражувања.